Колко грама е картона? Колко грама е толкова? 300 грама. А до колко най-много го ползвате? Много 450 200 грама до 450. Само ако не искаш да ходиш в Индия, като такова си гледам да не те снимам. Не, гледам. Вече доста грешки там. Така сега да вземем числом сервис. Добре, окей. Можем ли да видя тогава на монитора? Можем ли да видим само тук да излезе да видим брояче, да. Отдолу. И така може. Не, това е на момента. Тотален лист. Вземе го е. Го е, това е. 70 милиона. Мисля, че не знам дали измовява на колата до Карака. Да.